Дядо, почела пушка мама. Дядо. Открий мултифункционалната възглавница 10-1 на Ромео. Една възглавница, 10 начина на ползване. Ползвай я за спаление. Има я пак видеоклип. Къде килограма има, дядо? 2 килограма. Те ще така баята нас. Има дядо пока 2 килограма. Ето рибата. Шаран фана, шаран. Байта нас. Пускай рибата. Кажи малко да се мърда проса. Фейсбук. Чуя? Яка съвет пусил пещу. Дядо се. Ексаци. Точно. Избери си цвят крила. Релаксирай 10 пъти по-добре. Вземи мултифункционалната възглавница 10-1. Още сега. Това риба голяма. А какво сади роса, пак жещо, какво? Бързай, отстъпката е сила само до 6 април. Жещо, ами, Възглавница 10-1 на Ромео БГ. Намери я в магазин Топшоп, Ромео Холш, а сега и Топшоп. Ласно му зос, му зос. А само ти роса. Гайко, да се вече. Само не бачи са жещо. Це я не муск. Бак жещо, кля. Айко. Пясама. Не я видеоклипи. Клоп очаквам? Видеоклипи са. Върнах се. Ехо. Ето колко го... 2 килограма, нали? 2 килограма риба. Колко е? Аз ga фанах. Аз ga фанах. Руси Таня Василев. Това е Руси Василев. Иван Руси Василев. Това си рибата. Айде да я пускай. Лечик. Знаеш ли с какво го фана? С голям червей. Голям черви. От големите червеи, гледайте колко големи риби можете да... Ласо А го свято купие, бабо. Приятели е тъй. Свободил приятели е тъй, свято риба. Дайте ли ме близо пас? Голямо. Пяса е честа. Кашен взима ли? Оста пяса.